Здравейте, приятели! Ако имате малък двор, а искате да ядете през цялото лято различни плодове, то тогава може да се направите, както съм направил тук на една моя приятелка, дърво градина. На него има 4 сорта. Това дръвче преди 2 години е сладисано и сега трябва леко да го пореже. Тъй като ще ражда за първи път, след като миналата година измръзна, ще правим по-лека резидба. Би трябвало сега да централния, който е тук, върха, да го отрежа много, защото той преодолява другите. Затова ще махна тук неговия център. Ето тук. И то фактически центъра се е едно дърво. Трябва да махнем такива вътрешни лакомци и след като дори тук отгоре, като се вижда, може да е плодна пъпка и крушата тогава се увежда, така че не е хубаво да се реже толкова силно. Гледаме отдолу къде са плодните пъпки и по-скоро махаме тези, които сочат навътре. И тук има разни грознички, не се вижда много, но тези отгоре всичките завършват с плодни пъпки и затова от тези трите махнахме едно централно. Сега би трябвало да се прави по-сериозна резидба, но тъй като все още не знаем кой сорт ще бъде хубав, сега ще правим съвсем лека резидба. Да слезем долу и това е някакво лакомче. Тук отдолу вече се виждат другите сортове. Сега, ето, тук има едно късо, което обаче е пълно с плодни пъпки. Даже тук имаше плодна пъпка и тук, но то вече ще опре. Вътрешното го махаме. Това, което стърчи силно нагоре, също ще го махнем. И тук получихме нагоре. Това е мястото на сламата, наляво е надясно. Просто ето и тук се вижда, че върха може би завършва с плодна пъпка и затова няма да го пипаме. Значи това тук е единия сорт, това е втория. Понеже се виждате тия двечките, че се търкат една в друга, затова ще го махнем. Тук пак има вероятност да има плодна пъпка и затова го оставаме. Значи махаме само тия, които се търкат. Първата една-две години. И има плодни пъпки, виждате я тази. Тук е на ръката ми. Каква хубава тлъста. Тук още една тлъста. Тук също има наблизо на това клонче. Изобщо този сорт, който е шладисан тук, виждате, от тук нагоре отива. Леко все пак трябва да проредим. Пазим тези острите, защото следващата година те ще родят. Пазим и това. Виждате, 1, 2, 3 плодни пъпки. Значи тук ще се яде. Отсам тук имаме един дивак и го махам. Горните казахме, че след като крушата направи плод, той ще се оведе, но ето това клонче тук. Плодна пъпка късо, плодна пъпка късо, плодна пъпка късо, плодна пъпка късо. Значи и тук ще се яде. Ето е тук отдолу ашламата. Ами, общи линии ще приключим до тук. Виждате колко хубаво се е развило. Тук ако дойдем отсам, това е другия сорт. Той е с по-слабички, но и тук има зачатъци на плодни пъпки. Това, което сочи навътре, само него ще махне. И приключваме тази резидба. Така че, ако желаете, може в вашия двор, ако е такъв малък, да си направите едно дърво с няколко сорта.
По-нататък вижте два метода, по които се разхладисва. Желая ви успех, довиждане! Значи сега почваме разхладисване, ще покажа само първия път, защото са 5-6 калема. С ножката показал съм, дърпате наляво и тя разкошна. Отвори се като на... И сега да ви покажа как се прави калемчето. Тук дай насам, да ни настъпа кучето. Ето го калема, който нося от село. Стара част, млада част. Така трябва да го срежем, ако имаме късмет, първия път. Това най-простата работа. Дано на този оператор да е по-добър. Не толкова близо. Тук се прави фашчица. Тук пак се прави фашчица. Тук отсам съвсем малка. И стана, като ми е добър оператор, всичко става. После ще ви покажа какъв лак има. И ето го калемчето, видяхте го. Е така отдалече, сцепено е като на свирка. Трябва да го вкараме тук в правилна тинка. Ма това дърво точно в момента иска да се хладиса. Карахме го леко наляво надясно. Замръзна. Мога да го покажеш по-близо, по-отдалече. И сега почваме с едно найлонче. Пазим да не омачкаме на стопанката зеленчука. И това. И казахме, че това найлонче го слагаме само за да предпазваме основната коричка. Вземаме сега червеното електрическото тиксо, което е истината, която стяга. Лекичко така натискаме и тук колкото можем повече стискаме. Това се вижда. Увиваме. Хубаво. И сега пластилинчето го вземаме и го слагаме отгоре, където беше отреза, за да няма изпарение в мястото на калемчето. И вече виждаме, че имаме една пътка, 2, 3, 4. На цяло дръвче от основата да се хладисва, аз практикувам да имам по един-два сорта на едно дърво. Единият ако болидува, другия да бъде здрав. Така че режа върха на това средното и след което тук се заглажда. Заглажда се. В момента не се сряза хубаво, ама какво да правим? Рисковете на живото предаване. Трябва отгоре да бъде хубав отреза и затова трябва да имате една хубава и здрава ножка. За да се направи, трябва да направим един разцеп. Това е най-лесният начин за хладисване. Сега, ето калемчето, което съм взел от друго дърво. Тук дано да се вижда. И дано да го оцеля от първия път. Това е пъпката. Виждате я? Тук трябва да бъде широко. Дърпаме с тая ръка насам. След това дърпаме с тая ръка насам. И какво се получи? Нещо не много хубаво, тъй като не го направи както трябва. Затова продължаваме с горната пъпка. Дърпаме насам
и дърпаме насам. И получихме, що годе, виждате, тук е клинчето, а пък отвънка, хубаво ли се вижда, е тази пъпка. Тя и да е отблизо и да отдалече не се вижда добре. След като направихме това, трябва този калем да го пъхнем тук. Трябва малко да се изостря още. Ето, и го пъхаме. Това е най-лесният и елементарният начин. Слагате го, като гледате малко и да се въртнеш. Ето, тая коричка на калемчето е съвпаднала с тази коричка. Ето, като кажете така с пръст, не трябва да се вижда. След това увивам веднъж с тая копешката лепенка. Която аз увивам, за да не се залепва следващото тиксо за кората. Значи увивам го. Спирам и вада вече електрическо тиксо, което е много здраво. Може да се завъртиш нататък. И пак в същата посока продължавам. Увивам надолу. Увивам хубаво. И го късам. И последният елемент е, вземам си детско пластилинче и затварям отгоре процепа, за да няма изпарение. И това е цялата манипулация. И пак да повторим, тази пъпка беше навънка, долната, горните 2 или 3 са нагоре. Желая ви успех и дано да имате късмет!